Кико сега ще пробва новото салто бакфлип. Бакфлип? Здравейте хора, днес ще се и сега ще направим това салто и вие искам да направите едно салто. Да коментирате долу, да ударите камъката, да се абонирате за Кико и Славчо. Нека да започнем. Първо да започнем с задното салто. Браво! Видяхте ли? Това беше странично салто, не беше зад. Добре, нека да пробваме пак. Добре. И до вечера ги качваме в канала. Видяхте ли го? Беше ли заедно салто? Нека да пробваме и това салто. Браво!